Едно от най-хубавите неща в Etsy е, че можем да получим парите за пратката си веднага след поръчката и дори да имаме парите в себе си преди да сме я изпратили. Яко, а? В това супер кратко видео ще ви обясня как работят плащанията в Etsy. Най-просто казано. Клиента плаща на Etsy по безброй много начини. Клиента плаща на Etsy, след което Etsy плаща на нас остатъка, след като си е издръпнала таксите. И не ни е необходим нито PayPal, нито Revolut, нито някаква друга система за плащане. Etsy работи с нашата фирмена или лична банкова сметка българска. Така че когато натрупаната сума дойде време за нейното изпращане, което ние можем да настроим, дали да бъде всеки ден, дали да бъде всяка седмица или всеки месец, което за мен е най-удобно и съм го направила така, сумата, която е натрупана от нашите продажби, минус разходите за такси за Etsy, минус разходи за реклама или ако сме ползвали нещо друго, просто идва в нашата банкова сметка. Това включва и таксата за доставка, която е платена предварително от клиента при покупка. Парите ви влизат в Etsy и Etsy в определените дни и така нататък ги изпраща към нашата банкова сметка и това е. Не ти е необходимо абсолютно нищо друго, освен твоята банкова сметка и карта за плащане към нея, за да можеш да продаваш в Etsy от гледна точка на финансови инструменти. Едно нещо, което много хора се чудят и никой никъде не говори за това, е, че нашата банкова сметка трябва да бъде българска, т.е. ако сме с българско гражданство и имаме българската си лична карта, с която се регистрираме в Etsy, сметката трябва да бъде също българска, т.е. не можеш да ползваш револютката си сметка, защото тя е с латвийски IBAN. Мисля? Ако искаш да се научиш как да продаваш успешно в платформата Etsy, вече знаеш, програмата Успешен старт в Etsy започва на 7 май, а линк за записване за известие за нея има под видеото. Ще се видим там.